Става пека си и си казва: What the fuck? Кое е това? Нещо били ма, бе? Кое е това? Усещам нещо да магаделичка. Ако ще скупувате нов телефон или аксесуар към него, може да го направите през smartphone.bg и да използвате промокода G47 за от 3 до 6% отстъпка, като всяка поръчка от линка в описанието или ползващата кода помага на мен и канала ми. Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Warhaze TV и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Clash of Clans, където няма да има нищо интересно. Спойлери, камерата ми се прецака. Също така, горе и там ще се появи една иконка, може да я цъкнете, да отидете да се абонирате на канала на Габинко, която снима влогове и снима на Clash of Clans също. Така, нека първо оберем всичките неща, да се оправим капаните, да видим кой е нападнал и кой не е причинил. Лошо. Сега, това, което исках да ви покажа, някъде тук надолу има един реплей, където аз съм чупен от бой, 99%. С 22 лео Archer Queen. И сега някой ще каже: What the fuck, Gothic? Куинлокнаха ма. Искам да ви го покажа. Значи, ако не знаете какво е куинлока, сега ще разберете. Това е интересна атака, към която всички се целят, защото е супер силна атака. Проблема е, че аз още нямам куинка, но ще ви покажа какво представлява. Значи, схемата е следната. Пускате си Archer Queen-а и изсирате 5 хилъра зад нея. И както виждате... Але... Тя седи, мели отдалече, дефенсовете не могат да я нацелят. Слащата, нали? И... да... Някой ми говори, че Готик, що не си апгрейднеш стените? Как стените ми щяха да помогнат срещу това, ако може да ми оставите един коментар? Каква ще да е разликата, дали тоя Куин ще да удари 3-4 пъти повече стените? Давайте малки скелечета! Ето даже... Оу, ес! Шибаните ми бомба не могат да убият. Имам някъде един от тия... Air Sweep... Не знам дали беше Air Sweeper, голямата бомба. Против въздух. Обаче да, това е целият реплей. Та Куинка просто обикаля и изяжда всичко в базата. Също така, ако гледате това, някак... Сутринта изпивате кафенце на здраве. Едно от нещата, което може би щеше да ме спаси, ако имах балони в Таунхала, можеше да излезнат и да изчупят от боя, може би. Топич даже супер много са... Не знам, според мен е прекали. И въпреки всичко, не можа да ми вземе всичкия тъмен еликсир. Добре, приемам. Те някой ще каже: Готик, ако стените ти бяха по-хубави, щяха да забавят повече и нямаше да барна тъмния еликсир. Приемам. Обаче исках да ви покажа просто. Единствената причина според мен е то да се забави толкова много, че не спусна гигантите и другите армии да влезнат от другия край. Обаче това беше Queen Walk. Надявам се, че ви е било интересно, защото на мен беше интересно, въпреки че мъж... Чупиха от бой. Да, сега проблема е, че имаме 3 билдера свободни. И тъй като аз имам супер много тъмен еликсир, не знам какво да го правя. Смятам да апгрейднем и това. Също. Да са ни честите теслите, бе. Вижте каква е. Вижте тази тесла, бе. Вижте каква е готина, бе. Златна е, бе. Колко е DPS-а? 75. Много як. Сам трябва апгрейдна и другите две. И всичко ще е супер яко. Колко иска тази? 3 милиона голд. Откъде взема 3 милиона голд? Аз съм беден. Теслите ще бъдат на максимум, просто защото обичам тесли. В миналия епизод казах, че каноните са апгрейднати, арчерите са апгрейднати, след теслите почваме Wizard Tower-ите, след това Mortar-ите, след това може би това, защото не знам дали мога да го апгрейдна още веднъж, и накрая капани и стени, и най-вероятно може би съм апгрейднал тази тъмна барака и в следващия епизод ще има нещо интересно. Може би. Може би. Но нека преди това видим няколко атаки. Тук видях тази много интересна база. Исках... Да пробвам една схема. И ето къде е моята схема. Вие ми виждате армията. Надявате... Да, вече знаете моята армия, с която нападам. Сега, идеята ми беше да ги пусна и да обходят външната част, обаче да се разделят. Да могат да обходят външната част от двете страни и след това да влезам. Също така... О, нападам някакъв комши. Ако се чуете за къде имам етапа с комши и Турция, когато бях в Турция, в Истанбул, преди много години, всеки път, когато някой се опитваше да ни пробута нещо, да ни го продаде, като разбереше, че сме българи, казваше: О, комши! Сега, тук според мен прекалих малко с пеките, защото тук тия две пеки и всички тия магиосници... Но няма проблем, важното е, че танкът. Също така тия ексболове, опит ще така умря, няма проблеми. Иначе, нека забързаме малко. Да, така, опитвам се да се науча как да се контролирам единиците, иначе виждам, че оставате приятни коментари. Да, вижте ги!
Вижте какво подявалите! Какво подявалите направи този другия мизерник? Защо се взрива тука? Видяхте ли го? Видяхте ли го? Малкият мизерник. Не да забързаме. Те решават да пробият тука дупка. И чупят. Нома кефи как пеките просто са като отварачки за консерви. Отият до някаква стена и просто ви казват, брат, знаеш какво. Аре, пускай ма вътре. Иначе плана ми са... Получи добре! Аз исках тъмния елексир главно. А, как щупиха Арчер Куина. Но в него имаше толкова нов елексир. Да, мисля, че другия елексир беше тука и тука. Обаче да, тази атака ми хареса, защото целта ми беше да нападнат така и се получи. Найс! Сега, време за друга атака. Така, тука пускаме няколко гиганта, за да влезнат вътре. Пускаме лаубрейкърти, лаубрейкърти отварят двете секции на базата му, така да го кажем. Аз да се надях, че се сплаша, да мога да взривете двете стени. И тук продължаваме, пускаме един рейдж, защото рейджа ми е любимия скил, просто макев как всички се побъркват и почват да мелят. Давай пека, насирай. Буш. Ей, сега, гледайте ги тия малките копели. Бам! И даже дошъл влезе още по-надълбоко. Но не го взриви, остави го на едно хелт, няма проблем обаче. Не, мейдж, човек, не искаш да се биш с тази Тесла. Не. Поне отворихме вътрешната част, която пак отново няма кой знае какво. Все още имаме 6 мейджа тук. Барбериан Кинга отгоре. Хлопа по вратата. Пеките ми влизат в центъра. Опитвам се да измисля тактики, където пеките да влизат директно в центъра. Според мен се получават най-добре. Найс! Вижте го този магиосник. Самотния магиосник. И пеката, отваряш ли? И сега гледайте хелта, само гледайте хелта, копай. Дум! Дум! Пеките има доста висок DPS, ама имате много хелт, което е най-хубавото нещо, като много мощни гиганти са. Отбият всичко. Маааа! Гледайте. Стена, трябва... Оп! Видяхте ли тази пека? Това направи... И се отказа. Както и да, няма значение. Окей! Така, ето един реплей, където пиче имаше 400 000 голд и просто няма как да не са. Питаме. Базата му беше много лесна за пробиване според мен, защото пуснах един гигант, нарочно за тази бомба. Която пак удари другите, защото аз съм умник. Обаче да, с бомбарите взривих стената. Тук пуснах един рейдж спил просто за да се засилят да влизат по-бързо. А мисля, че рейджа прави така, че тия малките лаубрейкъри да правят повече демидж на стените. И също пуснах хила и тук с идеята лаубрейкърите да не умръщат. Видяхте ли, тази Тесла биши лаубрейкърите. Иначе проблема е, че чак след като тръгна да стреля, видях, че това пич има ексбол, защото повечето хора не ги правят. Дават много тежест във войните, така да го кажем. Пускаме си пеките, които веднага разбира се влизат всички си вътре. Гигантите ми нещо им се получава. Болката е истинска. Гледайте, само гледайте как се тупи този гигант от ексбола. Това не е бредно, не знам кой е също. Мога да погледна. Пеките ми къртят дека такъв таунхаузата. Това пека си ви си казва. What the fuck? Кой е това? Нещо били ма, бе? Кой е това? Усещам нещо да магаделичка. Усещам как нещо магаделичка по гърба това. Истина ли? Гледайте, fuck you X-Ball, пляс. Много обичам пеката. Пеката ми е в момента в другата единица в играта. Просто виж как удря така. Замахва, разбирате, с цялата ръка. Нямам търпение да ги апгрейдна, да станат по-лъскави. Не. Всички стават ръждиви след апгрейд, не знам сега. Виж, кажете. Иначе да, тази армия, някой ми каза, готик не нападай с тази армия, нападай с ерикласи армия. Обаче тази армия, поне за мен е, първо добре ми се получава, защото имам гиганти, които да обикарат да замаят дефенсовете. Имам лоб бейкърс, които да проникна надълбоко, нали, в центъра на базата. Имам рейдж, имам два хила, за да поддържам всичко живо. Имам и мейджове. Мейджовете не ги използвам според мен, добре, защото... Да, сващате, нали. Тук обаче имаше. Обаче ще обързваме малко преди просто преди, че вижте, тук остана една устройка, аз си казвах, нали. Няма проблеми. Ще те какво правят? А не, тук чупиха. А, аз пуснах Барбериан Кинга да пребита къщика, обаче въобще не видях, че е това е тук. И сега гледайте какво става. Чачар! Какво ще се случи? Дали малкото пръсенце ще оцелее? Не, няма да оцелее. О, вижте, просто 3-9-9 сам като... Така че да, това беше всичко от тази атака.
Чуя, това беше всичко за този епизод. Надявам се, че е бил забавен. Този път не показахме почти нищо, обаче обещавам, че следващия епизод ще пробваме нова армия, която ще включва... Ето пич. Да, ето пич. 10 минути се прави само един голем. Вау! Но да, ще пробваме големи, защото аз съм слаб и не съм играл никога с големи. И специално за вас се изхъбе тъмния еликсир. А пък от това след 2 дена и 8 часа ще може да апгрейдим нещо. Апгрейдите вървят доста добре между това. Вече може да почнем да апгрейдваме и тъмните тъмни еликсир единиците. И... Да! Надявам се, че ви харесва моето развитие. За клана все още не съм решил как ще каня хора. Знам, че клана е заключен. Клана изглежда е така постоянно. Ще помагам. Проблема е, че повечето хора, които реквестват да влезнат, с много ръшнати таунхалове. Топич не е от тях, но има много хора, които са... Имаше хора, които бяха 9 таунхалове и противовъздушните им бяха първо ниво, се опитват да влезнат в клана, което е невъзможно, защото ако вкарам в клана с толкова висок таунхал и започнем война, вас ще ви счупят от бой и вие няма да можете да направите абсолютно нищо. Също така, ако случайно гледате този епизод в YouTube, не забравяйте да цъкнете отгоре линка за канала на Габинка и ако имате някакви идеи за следващия епизод, какво да направя в следващия епизод, моля оставете коментар на кирилица. Оставете идеи и ако случайно идеята ви ми хареса, аз ще го направя. Например, атаки само с гоблини, ериквасия армия. Предлагайте ми неща, аз ще ги тествам. Също така, ако имате някакви интересни въпроси или коментари, най-вероятно ще ги фичервам. Ето тук в клипа. За жалост от последния клип не намерих нищо интересно, което да изкарам или да отговоря на този въпрос. Така че, въпрос и предложение в коментарите и ще се видим в следващия епизод. Боре, че гледахте, обичам ва и бай-бай. Ей ти, хареса ти този клип, прасни му един лайк. Защото всеки лайк е един сандвич. Остави коментар какво ми се заклипа или ако имаш въпроси към мен. Тук пък можеш да гледаш един от другите ми клипове. Цъкни ги.